Вярвам в Тебе, Господи. Искаме, Господи, да бъдем помазани с Твоята благоуханна миризма. Амин. Да бъдем докоснати, Господи. Да бъдем стоплени, Господи. Да бъдем поканени, Господи, от Твоята ръка, която никога не си е скъсила. Да раздава Твоята благодат без мярка. Благодарим Ти, че Ти даваш на Твоите посветени, Господи, благоуханно миро. И че чашата ни се прелива, Господи, и не сме се легнали нито гладни, нито жадни, но се чувстваме благословени, Господи, през каквото и да преминаваме, защото има една силна ръка, която ни държи. Амин. Твоята ръка, Господи, която никога не ни изоставя. От Твоето крило прибягваме, Господи, всеки ден. Където и да отидеме, Господи, ние се чувстваме запазени. Да, Боже. Защото Ти няма да оставиш своите свети. Ти ги държиш и ги подкрепиш. И през каквито и води да минаваме, Ти си с нас. Амин. Твоят жезъл и Твоята тояга, Те ни утешават. Приготвя за нас трапеза в присъствието на Твоята. Помазал си с миро главата. Милост и благо ще ни следват през всичките дни на живота. Амин. Защото ние не сме повярвали в кого да е. Ние сме повярвали в най-големия, който държи цялата вселена в ръката си. Амин. Е толкова малък, че влиза в сърцето. Във всяко едно сърце. Амин. Благодарим Ти, Господи, че Ти приглеждаш сиромаха и вдовицата. Амин. Че Ти приглеждаш, Господи, сирачето. Амин. Че Ти приглеждаш изоставените, Господи. И ако да има и човеци, които да ги презират, Ти не ги презираш, Господи. Така. Защото те са Твоето творение. И Ти обичаш всеки един от Твоето творение. Боже, цялата слава е само за Тебе сега. Амин. Сега и за винаги. Амин. Амин. Слава на Бога, брати и сестри. Нека да седнем и да слушаме Божието Слово. Благословен да си, Господи Исусе. Амин. Сега Ти молим, Боже, да сведеш Твоето драгоценно Слово. Амин. Всичко да бъде предадено така, както Ти искаш, Господи. Според Твоето сърце, Боже. Братя и сестри, днес искам, имам на сърце да ви говоря, да стоим на основата Христос, Словото на Бога. Днес светът се опитва да поставя друга основа. Дяволът се опитва да налага своите правила и норми на поведение, които са различни от правилата и нормите на поведение на Божието Слово. Въобще всичко е много изкривено. Дяволът прави така, че на черното да се казва бяло и на бялото да казва на черно. И понякога е много трудно да различим кое е добро и кое е лошо. И всичко трябва да прекарваме чрез Святия Дух, през Божиите очи, за да можем да се задържим на повърхността, за да можем да бъдем духовно свързани с Бога. Отделим ли се от Бога, отделим ли се от основата Христос, Словото на Бога, ние не сме застраховани от грешки. И всеки един момент можем да паднем. Но така Бог ни държи. Нека да видим какво казва Словото на Бога в 1 Коринтияни 3:11. Защото никой не може да положи друга основа, освен положената Исус Христос. Амин. И като казвам друга основа, аз казвам
че основата на Исус Христос, Словото на Бога, тя е най-стабилна основа. Всяка друга основа може да пропадне. Нека да видим какво казва Евангелие от Матей 7:24. Тъй, всеки, който чуе тия мои думи и ги изпълнява, ще се оприлича на разумен човек, който е построил къщата си на Канара. Която е една къща, която е, т.е. нашия живот, която е построен на Канара, тя ще стои стабилна. Какво се случва с една къща, която е построена на нестабилна основа? Дори да няма бури, дори да няма вятър, минава време, когато основите на тая къща подават. Първото нещо, което се забелязва, това е напукване на фасадата, на мазилката. И непукнатини се получават. И в последствие следва разпадане на градивните елементи на тая къща и в последствие се последва срутване. Така се получава и с нашия живот, когато ние поставим на стабилна основа. Канарата Исус. Който е и Словото на Бога. Защото всичко съградено на неговата основа устоява. А иначе живота на човека се разбива. Той се разгражда на градивни елементи. Когато срещнете такъв човек, който не е бил на стабилна основа, който не е поставил своя живот на стабилна основа, в живота на този човек следват неприятности след неприятности, проблеми след проблеми. И тия проблеми не могат да се решат, защото тия проблеми, които стават в нашия живот, по-човешки не могат да се решават. Тия проблеми се решават на стабилната основа. Всичко друго пропада. И този човек в крайна сметка стига до там, че неговия живот се разбива на съставни части. С други думи, нито работата му работа, нито общението му общение, нито връзките му с други хора са пълноценни, нито живота му има смисъл. И този човек става за окаяние. Така. Мои думи и ги изпълняваш, ще се обречи на разумен човек, който е построил къщата си на Канара. Следващия стих. По-нататък. Има ли? 26. И всеки, който чуе моите думи и не ги изпълняваш, ще се обречи на неразумен човек, който построи къщата си на пясък. Пясъка, знаем какво е пясъка. Пясъка, това е светската мъдрост. Живота ни трябва да бъде основан не на светската мъдрост. Защото светската мъдрост няма да устои. Така. 24. Повечето от нас се лъжат, като тръгват по пътя на комфорта, на удобствата, движейки се по течението, движейки се със светската мъдрост и така придобиват определени неща. Те не искат да плуват срещу течението и придобивайки такива неща, всичко, което те построят и не е на тая основа, в един момент те го загубват. Дори не е необходима голяма буря. При най-малкия ветрец, всичко каквото си строил със светска мъдрост, може в един момент да изчезне от живота ти. И тогава
Чак тогава човек може да се обърне и да тръгне и да търси човека, който е построил къщата си на канара. И да поиска помощ от него, да поиска съвет от него. И тогава да потърси Господа. И тогава да потърси Божията мъдрост. Така. Да видим в Йоан 1 глава, от 1 до 5 стих, какво се казва. В началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог, изговорено от Слово. То в начало беше у Бога, всичко това чрез Него стана и без Него не е станало нищо, това бе престанало. В Него бе животът, животът бе светлина на човеците, и светлината свети в тъмната, а тъмната и е несхвана. Тук виждаме, че всичко е от Бога и всичко чрез Него стана. И без Него няма нищо добро. Има едно слово в Марк 8:36. Понеже какво се ползва човек, като спечели целия свят, а изгуби живота си? Имаш много пари, придобил си богатство, придобил си авторитет, придобил си знания, умения, но в крайна сметка, след като тялото умре, хората не го изправят човека и да кажат, ето това е новия ми Бог. Ние знаем къде го славам. Често използвани фрази са донесете тялото, сложете тялото в гроба. Той го няма вече тук. Това е само тялото. Всъщност, какво става? Хората, дори не те призовават, не те назовават с името, с което си се опитвал да ги впечатлиш. Докато е жив човек, се опитва да впечатли този или оня. С името си, нали, с нещо, което е направил. След смъртта, къде остава богатството? Ставата загива. Казват, донесете тялото, дори името, върху което си се опитвал да надграждаш, вече никой не го споменава. Извода е, че трябва да живеем живот, в който да впечатляваме Създателя, а не създанията. Защото в един момент цялата слава, всичко около това тяло, в което си бил, отива в пръста, и единственото, което остава, е презрение на живота, който се живява, да си впечатлява Бога. И следователно, в един момент да бъдеш с Него. Някои казват, много често казваме, аз не съм достатъчно свят. Кой е свят, братя и сестри? Няма такова нещо, като аз съм свят, пък той е по-малък свят. Не. Сам по себе си никой не е свят. А трябва да бъдем облечени в мантията на Христос. Нашият живот трябва да бъде посветен изцяло на Него. Аз давам живота си на Него. Давам себе си, Господи, на Тебе всеки ден.
И аз вярвам, че ти държиш в контрол всичко свързано с мен, за мое добро. И това е. Да, това е добре сега. Бог направи вече свят. Да. Чрез него. Чрез, след като се облича и в него, той ни прави святи. Понякога Бог може да ни прекара през много трудни води. Един човек ме питал: Боже, защо ме прекараш през толкова трудни води? И Бог му казал: защото враговете ти не знаят да плуват. Не знаете там египтяните как станаха от водата? Тръгнаха за някъде. Ама не знаят да плуват. Обаче не можеха да плуват. Бог те направи, че се станаха от водата. Исус Навиев, 1 глава, 8 и 9 стих. Тая книга от закона да се не отдалечава от устата ти. Но да размишляваш върху нея ден или нощен, за да постъпваш внимателно пред всичко, каквото е написано в нея. Защото тогава ще напредваш пътя си и тогава ще имаш добър успех. Значи, 9 стих. Ето заповядано ти. Бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоя Бог е с тебе, гдето и да идиш. Но има едно условие. Господ е с тебе. Но тая книга не трябва да се отдалечава. Защото иначе не съвсем сигурно колко ще бъде с тебе. Ако тая книга се отдалечава от тебе. Той е като веднъж бях поговорили с братя. За Бог, който е винаги верен. Верен ли е Бог? Да. Верен. Ами когато ние не сме верни, верен ли? Става ли верен? Да, верен. На кое обаче? На Словото си. На Словото си. Бог няма да остане верен в той, което ти си намислил да правиш, ако е без него. Той ще остане верен на Словото си. Затова ни е гаранция, че когато се отдалечиш от Словото, че Бог ще ти помага, че Бог пък... Ние много пъти не носил Бог. Много пъти съм бъркал и съм живял. Сам съм се чувствал как живота ми не отговаря на това, което Бог иска от мене. Но той ми е носил. Но веднага при първа възможност сърцето ми е искало да се обнави. Съм се стремял да се върна отново към него. За да бъде той верен към мене. Защото той Бог ще те носи до едно време. Ти си грешиш, той те носи, ти си грешиш, той те носи. И той вика: айде ти оправи се вече. Обаче аз не искам да се оправя, аз еднал съм си на ушите. И в един момент, Бог почва да оставя на враговете ти. Ама що това ми се случи? Що другото ми се случи? Ама аз нищо не съм направил. Ама ти не си се оправя бе, човек. Ти през цялото време ходиш по ръба. Как бе ти се случи? Не виждаш ли, че аз там нося? Ама виждам... Ами айде де, още неща ще ти се случват. Като се оправиш. Те враговете ти не могат да плуват, ама... В един момент... Ще те докопат и свърши неща. Притчи 24:15-16. Не поставя засада на нечестиви човече против жилището на праведния. Не разваляй мястото на му за почивка. Защото праведният, ако 7 пъти пада, пак става, докато нечестивите се препъват в злото.
славе, стоиш на основата Христос, облечен в Неговата мантия, за да се изпълни Той днеш. И стоиш ли на основата Христос, има да си чакаш да те станеш седем пъти. Някои стават много пъти. Моята майка, като беше болна от рак, и там имало някаква жена, и понеже и двете били оперирани, и майка са моля, о Господи, помогни ми, нали? Как другата жена е казала, оле майко, оле майко. И Господ казал на майка, виждаш ли, тя няма дори към кого да извика. И тя почина, май, нея жена. Така че много е важно към кого викаш. Дали викаш към светската мъдрост или викаш към Господа. Дали си облечен с мантията, дали стоиш на основата Христос, Словото на Бога, или стоиш на мъдростта, която света изразява. Защото света той обслужва интересите на някой друг. На дявола. Първо Иоанн, 5 глава. От 1 до 5 стих. Всеки, който вярва, че Исус Христос е роден от Бога, и всеки, който люби родителя, люби родения от Него. Всеки, който дава, да. По това познаваме, че любим Божиите чада, когато любим Бога, изпълняваме Неговите заповеди. Защото ето що е любов към Бога. Да пазим Неговите заповеди, заповедите му не са тежки. Защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, и спечелила нашата вяра. Амин. И който побеждава света, и който побеждава света, ако ние той, който вярва, че Исус е Божият Син. И дай пак на първия стих. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. Това го разбираме. И всеки, който люби родителя, люби родения от Него. Като обичаш отец, ще обичаш и сина. Да. Като обичаш отец, ще обичаш и сина. Точно е, те искали да ви заостря внимание. И така. Дяволът не лъжи, братя и сестри. Опитва се да лъжи. Но лъжата се вярва само докато се появи истината. Щом се появи истината и ти я промиеш тая истина, лъжата няма къде да отиде. Тя просто не може да остане. Святия Дух е Духът на истината. И Святия Дух изявява Христос. И затова дявола се грижи много настоятелно църквата да ни ходи в Святия Дух, за да няма познание за Словото, за да няма откровение за Христос. И да няма кой да свидетелства. А който познава мене, казва Христос, познава и той, който ме е пратил. Целта на дявола е да не четем Словото, да бъдем завладени от земни неща. Той е готов да ни представи фалшиви богове и учения. И не случайно има толкова разнотипни вярвания, толкова секти, толкова учения, за да може всичко да бъде от трудно по-трудно, за да можеш да ходиш по широкия път, за да не можеш да намериш тясната врата, която е от Бога.
И аз така си го представям. Тук ако е истината, дявола върви и се опитва да я зарови, да я зарови. Той е за рая, опитва се да сложи върху ния добри, треви. А същия време, но е там на другото място, где от ния добро, той ти представя някакъв оазис. И ти казваш, ние това е това е. И се отклоняваш. И той просто като заблуждава. За рая е истината. Ако нямам словото в сърцето си, не го мога да сбъркам. Защото знаем, че дявола се представя като светъл ангел. И винаги може да ни излъже. Словото на Бога трябва да е в основата на всичко, което ние вярваме и вършим. Но така или иначе, дявола не може да успее, защото Божието Слово не се връзва. Той няма как да го вържи. Те, които го търсят, които търсят Бога, те ще го намерят. Но той се опитва. Той се опитва да всичко да бъде, ако е възможно. По-трудно и по-трудно. Божието Слово не е написано, за да се забавляваме. То не е написано да ни забавлява. То е написано да ни наставлява. И затова трябва да се държим за него. Божието Слово не е написано да се възприема с главата, но с сърцето. Някои се опитват да научат стихове от Библията, някои се опитват да цитират. Но когато едно слово е в ума ти, ти можеш да го забравиш, да не е застрахован. Но пуснеш ли го еднъж в сърцето, когато падне в сърцето, там започва да дава изобилен плод. Ума не може да го забрави. Може, но сърцето не може. Това, което е записано там, на скрижалите на сърцето ми. То се е вкоренило вече. Няма как да го забравяме. Да. Вкоренило се, както каза сестра Ганка. Духовните неща се възприемат духовно, чрез духа, който имаме. Без Святия Дух няма как да ги възприемем, тия духовните неща. Нито пък могат да се възприемат интелектуално. Аз съм много умен и затова съм способен да възприемам голяма част от Божия Слово. Дори да го възпроизвеждам, дори да го живея. Няма как да ставим това, защото учениците на Христос бяха просто рибари. Те не бяха учени хора. И пак Бог ги използваше. И пак ставаха чудеса чрез тях, знамения ставаха чрез тях. А тия, които знаеха много и бяха много учени, те много философстваха. Казваха, те се гледаха да бъдат, както се казва, по тънката лайсна. А не може ли сега и така да се направи, за да стане и никакво? Сгледаха да изхитруват и да оправдаят всичко със светската мъдрост, която имат. Но пред Бога не може да се оправдаеш със светска мъдрост. Или го приемаш, или не го приемаш. Или го приемаш такъв какъвто е, или въобще не го приемаш. Защото за плътския естествено всичко, което е духовно, е глупост. Да видим Трето царе, 18 глава, 21 стих. Да видим какво казва Исус на Лев. Трето царя, 18 глава, 21 стих. Става въпрос за пророк Илия, когато изби там Баловите пророци. И той постави условия, те там, те взимаха по един юнец. Баловите пророци и пророк Илия. И
Илия им каза, пророк Илия им каза, нека да видим вашия Бог ли е истинския Бог, или Бог Йова е истинския Бог. И слезе огън от небето, валовите пророци стояха, викаха към техния Бог, но тяхната жертва не беше посетена. Жертвата на пророк Илия беше посетена, слезе огън от небето и Бог се изяви. И след това Илия заповяда тия пророци да бъдат изклани. Разбра се кой е истинския Бог. Тогава Илия зайде при всички тия люди да рече, до кога ще се колебаете между две мнения? Йова, ако е Бог, следвайте го. Но ако е Вал, следвайте него. А люди не му отговориха, не дума. Значи, той каза, ви си избирайте пътя, както днес и ние си избираме пътя. Ами, в който си смяташ, че може да ти бъде Бог, в него си вярвай. Бог никога не насилва. Но с единия Бог ще имаш успех в живота, ще имаш успех и на небето. Защото един ден ще отидеш при него и с другия Бог. Другия Бог ще провали живота ти. Сега е в вечността. Така е при... Така казва пророк Илия. Ако е Бог, следвайте го. Ако е Бог, следвайте го. Но ако е Бог, следвайте него. Ви си изберете. Ви си изберете кой Бог да следвате. Той никога не е насилвал. И в книгата на Исус Навиев имаме същия случай. 24 глава, 14-15 стих. Исус Навиев, 24 глава, 14-15 стих. И сега, прочие, бойте се от Господа и служете му с искреност и истина. И махнете боговете, на които служаха бащите ви от татък реката и в Египет, и служете Господа. Бойте се от Господа и служете му с истината. Махнете боговете, които са били от миналото. Казва Исус Навиев. Дори да влязат в обещаната земя. Но ако ви се види тежко, избора, пак се поставя избора, ако ви се види тежко, да служите Господу, изберете днес, кому искате да служите. Тук пак се поставя условието. Искаш ли да служиш на Господа или не искаш? Искаш ли да бъдеш облечен в Неговата мантия и да познаваш Словото му или не искаш? Ако не си удовлетворен от това, какъв е бил живота ти преди или една година назад, не дей да правиш същите неща, които си правил преди. Обърни курса на живота си. Тръгни по пътя на Господа. И ще видиш, че ще получиш други резултати. Всъщност, ако преди не си живял по Словото, сега гледай да живееш съобразно Божието Слово. И по такъв начин животът ще придобие друг облик. Нещата ще се обърнат и там, където си имал неуспехи, Бог ще ти даде успех. Защото, както казахме, това, което е от Бога, няма да пропадне. Трябва да се държим за Него, да изследваме Словото и да вървим по
показания от Него път. Да вървим през водите, през които ни прекарва. И през трудностите, като вярваме, че Неговата ръка непрекъснато е с нас. И няма да оставя непрегледане, няма да оставя изоставяне. Амин. Благодаря Бог, Господи. Амин. Ако имате свидетелство и нужда. Да си пак рада става. Слава Ви, Господа. Много е важно човек сам да